и по никакъв начин не изглежда притеснен много догоре Царена. Гоф удар за канарчетата. Центриране в наказателното поле. 1-0 за Ботев. Шокиращо начало на двубоя. Прати топката в неговата врата. Изглежда това ще бъде денят на изненадите, поне така започва тази среща. Веднага ви връщам към това, което се случи само преди броени минути в Стара Загора, където Верея успя да победи с 1-0 Марселиньо. Чудесно подаване към Сисиньо. Това е страхотна възможност за Лудогорец. 1-1. Не им бе необходимо много време, за да възстановят равенството. Ето го. Рейдът на Сисиньо веднага бе забелязан той от Марселиньо, който му подаде великолепно, а след това останал очи в очи с Георги Георгиев. Лука Саша. Лисиджан. Кешеро. Добре се обърна. И това е нарушение току пред границата на наказателното поле на Ботев. Опасността е много, много сериозно. Марселиньо, изстрел на Марселиньо! Пален обрат! Показва не само колко класен отбор е, в това едва ли има някой, който да се съмнява. Но това е отбор, който притежава и вече един съвсем, съвсем различен менталитет. Дори за секунда да изглеждаха притеснени от рано допуснатото попадение. Опитва се да покаже лидерските си функции Георги, а всъщност Тодор Неделев. Хубав удар на Сарканио Синтук. Спасяване. Загубил форма. Изключвайки първите две минутки на матча, лъха една страхотна увереност в това, което тимът може. Мисиджан. Дуспа. Сивно бе влизането на Костадин Стоянов. Сега ще видим. Дуспа е по-скоро това срещу. За мене, не за друго, защото като че ли първо игра с краката на Сисиньо Костадин Стоянов, а чак след това докосна топката. Първа професионална лига. Изстрел на Кешеро, 3-1 за Лудогорец. Тук ли Марселиньо и Сисиньо и партньорството между двамата, разбирателството помежду им. Визията на Марселиньо и постоянните пробиви на Сисиньо от дясно. Такива неща със сигурност не трябва да вижда Лумино. В средата на терена дефанзивен полузащитник е Лука Саша с 8-ми номер. Непосредствено пред него действат капитанът Марселиньо с 84 и Педро Жуниор Кишада с 11. Вандерсон с 88-ми номер и Върджил Мисиджан с 93 са на двата фланга и постоянно сменящи своите позиции. И на върха на атаката Клаудио Кешеро и провокира. Логично е. Такива неща със сигурност не трябва. Леко почакат евентуално центриране. Аз обаче си мисля, че това ще бъде изстрел и точно така. Което се случи в самото начало на сезона и оставането за някои от основните двубой на Лудогорец на резервната скамейка за румънеца. Кешил. Страхотно подаване към Върджил Мисиджан, който центрира в наказателното поле. Шанс за Жуниор Кишада. 4-1 за Лудогорец. Бързо изпълнено статичното положение. Чудесно бе тук подаването на Кешир към Върджил Мисиджан. Той намери Жуниор Кишада, който с топовен изстрел от въздуха буквално разстреля Георги Георгиев. Дори минимален шанс нямаше за вратаря на Ботев да се намеси при тази ситуация. Но още проблеми за Ботев. Джоди Лукок е изключително бърз, ще стигне до топката. Върне я към Клаудио Кешеро. Изстрел на Кешеро над вратата. Полисти в предни позиции. Зелените правят ето това. Можем да говорим конкретно в липсата на тези подавания, които виждахме през по-голямата част от първото полувреме. Още един стрел на Жуниор Кишада. Върджил Мисиджан. Сега ще видим. О, не. В никакъв случай. Пропуск на Върджил Мисиджан. Чудесен шанс за пети гол за Лудогорец. А защитата на Ботев
Хубаво подаване към Тодор Неделев. Добре овладя Неделев на границата на наказателното поле. Към Филипе Бризола. Изстрел на Бризола. Не се наложи на Борян да прави спасяване тук. Не му се наложи да прави спасяване.